justement. Чекай, на щати лечено. Пане, бе. Ево, свидоци ме взимали цу леску. Не бри, мамо, погледа живота ти, бля. Тъче, зем е упал в блато, кое е пуно камене. Бела кугла, бе. И от мъженко се возил. Мамо, бре, ово ние зебанци. Погледа, гледа. А звездица е била спремна за покрет. Ма како може авиона у висину, бе, погледа. Погледа кугла, бе, човече. Едино да не е неки моб... за мобилно телефон и у сателит. Не, бе, гледа како мене, гледа како мене, погледа. Чеки. Па видим, ние ко соко, него е као птица нека. И прадо е доим. И крето се тяло удно близима. Гле како иде, бе.